Когато болката не бъде изказана, тя не изчезва. Тя се трансформира не в спомен, а в сила. Болката, останала без глас, започва да действа не с намерение, а с заряд. И така се ражда това, което често наричаме родова магия. Не е магия с ритуали, не е проклятие с думи. Това е вибрация, наситена с емоции, която започва да движи живота на потомците. Жената, която е била пречупена от мъж, но не е изрекла болката си, създава около себе си поле от несподелена тъга. Това поле не умира с нея. То се предава. Внучките й се влюбват, но губят себе си в любовта. Или привличат мъже, които не могат да останат. Мъжете в рода носят странна умора, вина, страх от интимност. Родова магия не е злонамерена. Тя е просто сила, без посока. Когато една жена бъде смачкана, а нейната история остане в сянка, нейната енергия започва да търси равновесие. Но без свидетел, без слово, без избор, тази енергия започва да влияе, вместо да бъде излекувана. Женската сила, останала без глас, започва да действа като контрол, ревност, изтощение. Мъжката енергия изтегля се, изгубва сила или се изражда в агресия и родът започва да съществува в енергийна война, без да знае откъде е започнала. Всичко това не е наказание. Това е повик. Да се върнем назад, да видим, да признаем, да кажем да, някой страда и това няма да се повтаря. Тогава магията спира. Не защото е развалена, а защото е била призната. И силата се връща, не като сянка, а като светлина. Болката, която не може да говори, започва да вибрира. Тя се настанява в полето, като тишина, която тежи, като напрежение в телата на следващите поколения. Жената, която е била мачка на години наред, не само като съпруга, а като душа, е мълчала. Но нейното мълчание е създало вълна. Вълна от неизразена енергия. Болка, която не се изкрещи, не изчезва. Тя започва да съществува като енергийно поле, в което се раждат децата. И това поле има своя собствена логика. Любовта боли. Трябва да се подчиняваш, за да оцелееш. Жената трябва да търпи. Тези вярвания не се преподават с думи. Те се вдишват. Те се наследяват чрез атмосферата. Така дъщерята на тази жена израства със свит глас, а внучката й със срам да се изразява. В рода се натрупва блокаж. В гърлото, в сърцето, в избора. Този блокаж не е проклятие. Това е болка, останала без свидетел. Понякога той се проявява като необяснима тревожност, или като трудност в любовта, или като усещане, че си винаги малко по-малко от това, което можеш да бъдеш. Защото енергията, която не е изразена, започва да управлява. Тихо, но настойчиво. И така се създава поле от вибрации, скрити, но силни. Поле, в което всяка нова любов трябва първо да премине през страха. Всяко ново дете през сянката на онова, което е било потиснато. Но тази болка не е враг. Тя е зов. Да бъде чута, да бъде призната, да бъде изказана, не за да обвинява, а за да освободи.